Видя последната част. Митко му снима. Нали, той така... А госпожа, нека има покой, искам урока да слушам. С същата такава, нали, тънка ирония беше завършил, беше много хубаво написан диалога, тогава се наложи, нали, да... Урока е, госпожо, е. Хайде не се лигавете, де. И как пък тук все ще се намери някой да се държи по начин, който не трябва. Тихо малко и поче урока. Нито си оригинален, нито си отговорен. Така. Казахме, че... Отговорен съм, искам урока, ай тихо малко и поче урока. Той урока си тече от знаеш колко време. Отново подчертавам, че Сократ не е писал философски или други трактати. Мартин? Какъв Мартин, бе? Откъде си се появил ти? Чай, само се спих, чай, че така ще изчакам да отмини. Да отмини. Няма как, сега ще го заглуша, ама... Ами отва, муква. Ти се издаде, Мартин. Муква. Някой въздържам се от коментар. Значи Мартин не е от нашата група. Муква. Откъде се е включил да ни проваля часа? Муква и ти казах, бе. Муква и ти казах, бе. Тихо малко, бе. Мартине! Ще се обадя на госпожа Никола и ще ти кажа аз тихо малко. Не дейте, моли се, съжалявам, съжалявам. Това е веднага от нашата група. Къде да ида, никъде няма щът. Ами, като ни тъщат, направи си извор. Няма. Стой и слушай, престани вече. Добре, съжалявам, госпожо. Продължете, извиняйте много. Заглуши, нали? Извинявайте много и ме заглуши. Нищо не съм направил, Къна са в родителите ми, които починаха. Айде, махни. Лека им пръст. Боже, Господи, докато говори. Кой той Мартин Колев, чакайте да го видя аз. Ей, сега след часа ще тъжни положението. За какво така, бе? Това не е честно, това е много грубо от ваша страна, госпожо, и не Може ли дейте. да говориш така за родителите и такова отношение да ми провалят часа, бе? Може ли такова нещо? Аз не лъжа, госпожо, бе. За последен път те предупреждавам. Тихо малко, бе. Тихо малко, мъжи, като говоря. Ай. Иво, дай дейка, мога. Чувате ли ме сега? На което участва? Да. Така. Що казваш Донка, едно отопи ми. Ето смея, бе, така, бе. Ама не чувам нищо от това. От споделянето. Независимо, че Сократ не е оставил деятелен живот, Мяу. някои граждани на полиса трябва да издигнат обвинение. Готово, бе. Даниел, Кажи аз Даниел го правя. Кажи аз Даниел го правя. Я оставя ти, Даниел, той изглежда като много готин пич. Мартине, Виж, момчето знае. може ли да спрете да провалите Сещам часа? поне. Може ли да спрете да провалите часа? Аз също съм направил, нищо съм го провалил. Аз искам да науча нещо. Аз искам да науча нещо, вие не сте спряла да Мати, разберете, ще казвам са Данил, не Добре, Даниел. учи, слушай и не прекъсвай. Еми, слушам. Питай, по какво беше този час? Сега това е част от математика, нали тъй? Да, сигурно. Кажете ми да искам да науча нещо. Така. Кажете. И всъщност, ето какво е обвинението на Сократ. Цитирам, Сократ е виновен за това, че не признава боговете, които признава държавата и въвежда нови богове, а и въплащава мисълта. И всъщност, са това речата, бе? думата разбунва, той Стига прекава едно. по-скоро това е дума. Слушай, ми шок. Присъде, И аз си дигни ръката и съм мютни и кажи да ви чуя Пловдив. Полиса и отношението на Сократ към развитието на Полиса
Да ви чуя, Сончака. Айде, махни се, бе. Няма да се занимаваме само с теб. Дайте ми имейла, Яни, Тихо малко, бе. дайте чудесен имейл. Кой говори това, Митко, е? Как съм Нормално си, бе. Нали, проникновен мислител, обществото... Ми кажи, нали, той само няма да ми казва, че викаш. Обществото е достигнало Само няма да ми границата на викаш. своя разцвет и в него се заражда Моля се те. зараждат Само не е онези елементи, сложно. които ще доведат до Или няма да ми викаш, ей. на глобаладелската демокрация. Войните се оказват тежко бреме за гражданите. Накърнено е чувството за справедливост. А вероятно и управляващ да върнат доверието на гражданите в моралните устои на обществото. И техният Здравейте, госпожо! Поздрави от Карло! Атака! Айде, говорете вие. Яша! Айде, говорете вие. Еми, Мама е бях- чупто, като бе. бях малък, без да искам Аре да ритнах спрете една котка. Не Нито спрете. забавен, нито си смешен. Не, всъщност си смешен. Тихо аре, малко, обади бе. се. Тихо малко. Не, бе. всъщност си смешен. Педал. Това говори. Уау! О, ле. С теб никой не Маля, говори, аз защото казах. никой не иска да говори с теб. Тихо малко, аз казах, Иван, бих съм убил, бе. Ай, отей. Аз ако бях теб, Абе, също та бих се беше, та самоубила. била в моя клас, не дей така. Така да е. Колко си струмна, бе? Данка, много си го голям, брат. А то Даниел и аз съм къв е. Брат, дайте ми имейл, като си дай някакъв имейл. Ти нямаш ли такъв Не, нямаме Teams, дайте ми някакъв. Ако можеше да четеш, ще да си имейл. Той разговор се Портска записва имейл. в момента. Ще го види. Не, иска имейл и след Ще това го си въведа видят, номера аз на го прати код. записвам Ама аз ще разговора. въведа моя. Просто ми дайте имейл. Моля да, Имейл ама... на... Ей, Йонджа, май съм те плюща някъде. Най-малко съм имала днес очаквания, че някой като вашия Мартин ще прекъсва, той не е ваш, като този Мартин ще прекъсва нашия прекрасен час. Лена Сме Кунчева. го провеждали с удовлетворение. Днес А как да съм вляза намерила в този тим? някой, не искам да Ще там използвам братовчетка ли тя? грозна дума. Само не На ревю го, как неговия така, бе? жаргон мога да бъда и по-жлъчна. Я не дей ти ма махай тия цървули. Камарински. Кой иска да ходим да гледаме публични екзекуции, бе? Март, как... Когато са отишли на... Айде спускаме да видим цигане. са отишли да Не. молят Сократ. Кога и къде? То тъп трова, човек. Има едно гадно село пълно с цигани, Ай, може да ходим махни да вече, видим. бе. И толкова простотия за толкова кратко време ми дойде много. Кажи, Ти не си госпожо, циганка, че ма махаш, бе. Гинес. Правя мангал. Аз съм от 12 ще ви и помогна Глупости малко. говориш, махни Ще се от ви нас. и помогна малко с търсенето, бе. Госпожо, не дей ме. Не дей му мютва, бе, тъпа мастил. Хайде говори, айде после ще аплодираме. Говори. Абе, ти си едно IQ, бе, стига ме мютва, бе, е много мърсо. да изкаже. Много ясно, бе, виж каква е тъпата госпожа, не ма остава така да говоря, ей, твоята мама. Стига болива и така, бе. Бе, сега днес кажи извинявам се. Кажи, извинявай. Не искам да ме намираш. Извини Госпожо, се. за какво си такава бътхър, да не ви умрял семейството, бе. О, това беше гадно, бе. Брат, не, минус 5 респект за това. Тихо, Беше много яко. тежко. Човече си учил малко. Виж и му хареса, брат. Като това, бе? приключим часа, Благодаря. ще се обърна към колегата, Реджойне. който поддържа Здравейте, бе. Тим са почище, ще ги открия. Има си Директора ми начин, звъни, да що имаш две отсъствия. Тихо. Който... Съжалявам, без да искам. Брат, holy fuck. Да, защо? Кажете на Марта. Стефчо, кажи на Марта как госпожо твоя да съм сера. Искам много силно, брат. Чули бе, Стефчо? Не мързи ма. Аре бе, тапак. Настройва. Март, кажи на това, че си в туалетната и се реш. Але да мири звук на плокащо едно. Госпожо, стига ма киквайте, че съм в туалетната и сира.
Кажи постоянно трябва да... Сега влеси, кажи постоянно трябва да излизам с насрания ми задник мазен да се... Не, бе, ебам. стига, бе. Сократ, всичките тези неща ще ги... Сократ е казал, наслаждавай се на себе си, защото е по-късно, отколкото си мислите. Давай, продължавай. Сократ е древногръцки философ, един от най-важните символи на западната философска традиция. Чрез проучване и задаване на въпроси, той е създава нов клон на философията. Аз знам, че нищо не знам. Не трябва да се лекува тялото, без да се лекува душата. Ако живея само за себе си, ти си излишен товар на земята. Стефчо, не може да му каже на този мукни, да има нещо. В тези условия... Ти помагаш за часа просто, бе. Ще приключа часа, за да мога да се Кой да обърна мъкне? директно на учителя. Моля. Да мъкни, бе. Има като правите разговори, има настройки, за да може да не ви заглушават. По-добре недоволен човек, отколкото доволно парфе. Смъртта може да... такива проблеми. Да, знам, обаче трябва да ми Някакво- за да го Смъртта направя. може да е най-голямата благодат за човека. Щом не знаем какво е смъртта. Да, моля ви, казвам за довиждане, не мога да издържам на тази Това е толкова... довиждане. Щом не Френ на знаем какво е негатив. смъртта, не е логично да ни е страх. Онези, които искат най-малко, са най-близо до боговете. Кажи, аз ви помагам просто с часа. Какво съм направил? Обучението е запалване на пламък, а не пълнене на съд. Тя се махна госпожата. Така ли е?